Главната ми заслуга от провеждането на телевизионното предаване Политическа академия ще бъде да освободя младите хора, които се явяват на кастинга от сковаността, страха и притеснението. Каквото и да искаш да направиш в живота, трябва да имаш смелостта за да го направиш. Това заяви лидерът на атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в интервю за вестник 24 часа. На въпрос дали Политическа академия е по-дългосрочен проект и дали идеята може да прерасне в нещо повече, и след изборите, Волен Сидеров поясни, че след това има готовност да направи и фундация, която да се занимава с подпомагане на млади хора и таланти, такива, които могат да допринесат за по-доброто бъдеще на България. С този нов телевизионен формат, аз искам да събудим импулс, именно в младите, да разберат, че всичко зависи от тях. Каквото и да правиш с живота, ако нямаш вяра в себе си, ако нямаш вяра в нещо, във висше, и не си сигурен, че трябва да правиш нещо, ти си просто една пасивна частица, която може да бъде манипулирана и използвана, продължи още лидерът на така. Той поясни, че основната му задача е да раздвижи мисленето на младото поколение да ги накара да мислят. Така че във всяка една ситуация да имат рефлекс и да могат да преценяват. Относно предстоящите евроизбори, Сидоров заяви, че ако Герб не направи по-голям резултат от БСП, това ще породи веднага претенции за предсрочни избори, главно при левицата. Според Сидоров Герб ще направи по-добър резултат от БСП, въпреки изравнените сили на двете партии, според социолозите тъй като партията на Борисов има много повече структури в местната власт. Волен Сидоров посочи, че и без Светан Цветанов герб ще направят избори. Единственият негатив, който вижда председателят на парламентарната група на Обединени патриоти е присъствието на Александър Юрданов в листата на герб, което може да снижи техния резултат, защото по думите на лидера на атака, Юрданов е натоварен с прекалено много история в политиката и с негативни прояви. В края на интервюто за Вестник 24 часа Сидоров заяви, че СДС се можеха да излъчат по-млад и по-ненатоварен с историята човек.